Здравейте, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Една група въпроси, които са свързани с работата на гумите. Константин Димитров, Петър Иванов питат по какъв начин можем да тълкуваме резултатите от първите тестове в Барселона, при положение, че условията съвсем не бяха типични за участие на автомобили от Формула 1. Кои отбори се справиха най-добре в тези условия? По какъв начин изобщо болидите загряваха гумите и кой в крайна сметка дори в тези условия в някаква степен се справи по-добре? Успяха ли Мерцедес, например, да ги накарят да работят? Определено тази година условията, поне по време на първият зимен тест в Барселона, не бяха онези, които всички очакваха. Знаете, температурата в крайна сметка в част от дните надвишаваше 2-3 градуса на асфалта, 6 градуса, 10 градуса в първия ден, когато в крайна сметка условията бяха най-добри. И според така всичко това, което прочетох като анализи, като коментари след края на тестовете, онова, което сподели нашия колега, който беше на тестовете, в крайна сметка мисля, че не може да съдим по никакъв начин за резултатите, които постигаха отборите тази година в Барселона, за начина, по който техните автомобили ще работят с гумите. Защото с нито един от 7-те модела гуми на Пирели никой не можеше да постигне каквото и да било. Асен Стоянов, нашия колега, който беше в Барселона, направи интервю и с Марио Изола, и в крайна сметка изводите от него са приблизително същите, защото дори с гумите Ultrasoft, с които да речем Штофа Ван Дон постигна във втория ден трето време, в крайна сметка температурите им са били съвсем далеч от стойностите, които би трябвало да има. Ланс Строл, например, обясняваше, че след излизането от бокса с загрятите от модилата гуми, буквално след броени метри, температурата им се е губила, така че много са условни резултатите. Кой е бил най-близо до температурните прозорци? Лично аз не успях да намеря такава информация. Иначе да, като цяло, като продължителност на сериите от обиколки, като темпо, отново отлично впечатление остави примерно представянето на Себастиан Фетел и на Ферари. До някъде Ботас и Мерцедес, добро темпо имаше при Ред Бул. Така че да видим в крайна сметка доколко този път тази информация може изобщо да бъде използвана от отборите. Но знаете, по принцип, първите 4 дни в Барселона се използват най-вече за проверки, особено началните 2 дни. Всичко, което има като данни от CFD, изследванията от аеродинамичния тунел, тя да се провери на самата писта, дали дава добри резултати. Барселона е много особено трасе, много години съм бил на него и мога да ви кажа, че след обед резултатите започват да се влушават, нищо, че има все повече и повече гума, че температурите често се покачват. Това ще видим вече в последния тест, вероятно. Просто вятъра, който променя посоката си, изстудява пистата на определени места. Просто много е интересно, но всички знаят тази специфика, трупат данни, развиват автомобилите си. И сега, действително, при положение, че ще имат много повече гуми като възможности за избор отборите, ще имат и в някаква степен повече информация от това, което имаше през миналата година. Настройките на автомобилите би трябвало да се получават по-лесно. И ако, примерно, говорихме за някакво превъзходство на Ферари в определени сегменти от миналогодишния сезон, в работата с гумите някъде Мерцедес не успяваха така да постигнат резултат, или обратното, Мерцедес постигаха отличен резултат. Просто сега може би в тази нова среда силите ще са изравнени, което е една много, много добра новина. Но в крайна сметка, като обобщение на въпроса, мисля, че абсолютно не можем да съдим за начин на работа на новите коли от всичко това, което видяхме в Барселона по време на първите 4 дни изпитания. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.